Здравейте, приятели! Аз съм Ади и днес ще ви покажа 5 интересни факта за жирафа. Факт номер 1. Жирафът е най-високото животно в света и може да достигне до 6 метра. Това е колкото къща на 2 етажа. Факт номер 2. На жирафът езика е дълъг почти половин метър и е синьо-черен, за да не изгаря от слънцето. Факт номер 3. Жирафите обикновено спят по половин час на ден и то по принцип прави. Факт номер 4. Врата на жирафа е 2 метра, но също като нас има 7 прешлена. Факт номер 5. Жирафът може да тича с 60 км в час. Вие знаехте ли тези факти? Напишете в коментарите и не забравяйте да се абонирате.